21 март. Световен ден на хората с синдрома на Даун. За нас това е ден за осведоменост и празник на разнообразието, а за родителите повод за благодарност за силата и търпението, които влагат всеки ден. Призовавам ви на този ден да носите шарени чорапи. А какво е синдромът на Даун? То е вродено генетично състояние, при което детето има допълнително копие на хромозома 21. Това влияе на физическото развитие, мускулния тонус и когнитивните способности. Кога може да се забележи наличието на синдрома? При някои бебета признаците се виждат още при раждането. Типична лицева структура, по-нисък мускулен тонус, малки ръце и крака. При други признаците стават по-очевидни през първата година, забавяне на двигателното развитие или трудностите в говора. Характерни черти и признаци. По-специфични лицеви черти, леко плоско лице, наклонени очи, малка уста и език. По-нисък мускулен тонус, което може да забави седене, пълзене и ходене. Възможни когнитивни забавяния, но интелектът и индивидуалните способности варират. Често приятелски и социално ориентиран темперамент. Как родителите могат да помогнат? Насърчавайте детето да учи чрез игри, общуване и ежедневни дейности. Работете с логопед, физиотерапевти и специалисти по ранно развитие. Осигурявайте безопасна и стимулираща среда. Подкрепете социалните контакти и участието в групови активности. Може да водите децата на плуване. Лечение и подкрепа. Няма лек за синдрома на Даун, но ранните интервенции значително подобряват уменията и качеството на живота. Подкрепата от семейството и терапевтите е ключова за развитието на детето. Най-важното. Всяко дете с синдром на Даун има потенциал да учи, да се радва на живота и да обича. А всеки родител може да се справи с предизвикателствата. Подкрепяйки различните, ние показваме, че вярата, любовта и търпението правят разликата.